choć najlepšie sa píše spomení, kúva to človek mu slabo pamätá. A on pre vás ma nie tak. Допълнителен въпрос. Кой е Себастиан де Куртуа? За който... Като му тишината върху книгата, да. Ами, това е много интересно, защото като вече бих събрал толкова материали, синовете ми и дъщеря ми, всички казаха, татко, преди, ето, да имаш проблем с паметта, да не кажа повече, трябва да оставиш нещо написано за историята. И се обърнах към един мой роднина, който е писател, автор на повече от 40 книги, има исторически, има и романи. И той ми каза, знаеш, главното е да напишеш абсолютно всичко и след това да започнеш да шкартираш. Понеже обратното, да вметнеш нещо, след като вече си написал, било много по-трудно. И аз, разбира се, слушах за това. Но както съм само полуграмотен с компютъра и уменията ми стигат да пиша, ама не много повече, да променя параграфи, един анекдот, който изведнъж се досещам, че съм го записал някъде, да го вметна в една глава, всичко това, тогава помолих този господин, който същият ми роднина беше препоръчал, това е един френски журналист, относително млад, специалист също по ранното християнство и то в Малазия, да кажем по-специфично в Кападокия, но също времено и с по-късната история на християните в източна Европа и по-наисток, който се живее в Цариград, който беше още по-удобно. И аз го помолих да ми помогне именно за да нагласиме книгата. И тогава понякога той ми казваше, ама не мислите ли, че тук би трябвало да спомените нещо или да подчертаете? И аз след 2-3 пъти, що работихме чудесно, той идваше през 2 седмици в София, тъй като е толкова близо. И му казах, ама Куртуа, много мило от вас, вие сте и журналист, пък и пишете и всичко, но книгата си е моята автобиография. И аз искам да си е точно тъй, както аз се пиша. Дали това е по стила или по вкуса на всеки читател, вече откровено казано не ме занимава. Аз искам да остава нещо, което е в първо лице и съвсем дословно до това, което съм преживял. Защото иначе може да стане, разбира се, като литература далеч по-качествено или пък може и понякога да се драматизира или да се акцентират някои епизоди и фази, но нямаше да бъде това, което аз съм видял, което съм изстрадал в много случаи, което съм имал и щастието да видя. И, значи, Себастиан Куртуа беше името му, не на френски, значи учтив, беше толкова учтив да продължи да ми помага да реди разните глави и друго, но без вече да възразява или да се опита така да подобри цялата книга, но съм много благодарен и по-миналата седмица, като представихме книгата вече на турски в Цариград, той разбира се беше там и се пошегувахме с турски издател по някои от идеите, които Куртуа имаше и така се опита да ми ги подскаже. Това е господин Куртуа.